Добре, че ние създадохме компютъра. Това е изречение, което българският народ чува от десетилетия и гордо се изтъкваме един друг с това безспорно постижение на науката. В столицата сме издигнали паметник, кръстили сме училище, награди, а всяка година официален ден на програмистите е 4 октомври, рождената дата на учения. Но доколко наистина може да се гордем с това революционно изобретение и наистина ли самият Атанасов се определя като българин и какво споделят неговите наследници днес? Останете с нас до край, за да разкрием цялата истина за Джон Атанасов и неговият ABC компютър. Добре дошли в Буквар! През 1970 година академик Благовест Сендов, председател на БАН, кани в България 67-годишният Джон Атанасов. Прият от държавния глава Тодор Живков и му е връчен орден Кирил и Методий първа степен. По това време в САЩ още текат дела за авторството на електронно изчислително устройство, създадено от Атанасов Бери. То е наречено на имената на двамата – ABC – Атанасов Бери Компютър. По-късно делото е спечелено в полза на Джон Атанасов, но светът все още не го припознава изцяло за категоричния автор на компютъра. Неговото устройство остава без патент, никога не бива допуснато в масово производство, а след жесток съдебен спор е признат приносът им към разработките на съвременния компютър, върху който са работили много други изследователи по цял свят. Въпреки това, България признава изобретението за постижение от планетарно и цивилизационно значение, а неговите приноси виждаме и в наши дни. През 2003 година, когато президентът Първанов учредява наградата пред Телефонната палата в София, е вдигнат паметник на Атанасов. Той представлява издигната на постамент глава на учения, от която излизат като ореол модули, символизиращи полупроводниковите високи технологии. Паметникът монумент е дело на фондация Тангра Танакра с председател Петко Колев. С този акт се затвърждава тезата, че българското ДНК поражда гении, които постигат успехи във всяка сфера на науката, образованието, културата и спорта в цял свят. Българин ли обаче Джон Атанасов? Според някои статии и публикации в интернет – не. Също така твърдят, че било обидно да се изтъкват подобни неща предвид средата, в която е работил Атанасов. Къде е истината? По време на първата си визита в България през 1970 година, самият той пред обществото споделя, че това е родината на баща му. Това, което много критици пропускат, е, че в аудиозапис от същата визита ученият сам споделя, че чувства страната ни като втори дом или втора родина и винаги е искал да посети бащиното огнище. Пише писмо до Благовест Сендов, което сам твърди, че него тече славянска кръв. Второто му посещение е през май-юни 1985 година. Тогава Джон Атанасов вече е признат за изобретател на компютъра, тъй като историческият съдебен спор с Пери Ранд срещу Ханиленд до 1973 година е завършил в негова полза. Тогава е награден с орден Народна република България първа степен. За втори път посещава и родното място на своя баща, село Бояджик, Ямболско. Връчен му е ключът на почетен гражданин на град Ямбол. В същата година дава интервю пред Националното радио, в което недвусмислено заявява, че произхожда от два велики народа. Първо започва с баща си и споделя, че той е 100% българин. Чуйте го. В едно интервю, не знам дали ще си спомните, тук в България сте казали, че изобретателският дух дължите на българската кръв, която тече в жилите ви. You see, I came from two great groups of mankind. In the first place, my father was a Bulgarian. He was 100% Bulgarian. His father was killed at Bojic, I'm trying to say. His father was killed at Bojic. And the bullet which killed my grandfather made a scar on my father's head. At the time of the revolution. Но как стигнахме до тук? Без да изпадаме дълбоко в биографията на Джон Атанасов, всеизвестен факт е, че е роден през 1903 година в щата Ню Йорк, САЩ. Баща му Иван Атанасов е родом от село Бояджик, Ямболско, но рано остава без баща, който загива в бояджишкото клане през 1876 година, априлското въстание. През 1889 година, на 13 годишна възраст, Иван Атанасов емигрира в Америка заедно с войчо си. След като съдбата ги разделя, Иван остава сам на 15 години, но успява да завърши колеж, а след дипломирането си създава семейство.
Съпругата му е Айва Луцена Парди, учителка по математика от френско-ирландско потекло. В семейството се раждат 8 деца, от които и Джон Винсент Атанасов. Семейство Атанасови са били едни от малкото, които в началото на 20 век са живели в дом, снабден с електричество. И така, вдъхновен от баща си и обучаван от майка си, малкият Джон се запленява от математиката и физиката, които полагат основите на неговия научен и творчески път. Сметачната линия, която Иван Атанасов показва на сина си, скоро води до серия от открития за логаритмичните принципи, а след това и до изучаване на тригонометрични функции. По това време майката на Джон му показва бинарната система, която по-късно ще се окаже фундаментална за постиженията на младия учен. По-късно, в началото на 30-те години на миналия век, Джон Атанасов получава докторска степен по теоретична физика. За дизертацията си диелектрическа константа на Хелия, Атанасов трябва да извърши много сложни изчисления. Използва механичния калкулатор Монро, един от най-добрите апарати за времето си. Той му помага за сложните операции, но недостатъците и ограниченията на аналоговата машина са твърде очевидни. Това го мотивира да помисли за създаването на по-съвършена машина за смятане. И така се ражда идеята за неговият компютър. Така през декември 1939 година, подпомаган от своя студент и сътрудник Клифърд Бери, Атанасов създава прототипа на първата електронно-изчислителна машина, въпреки отказа на IBM да финансират начинанието. Апарата е напълно завършен през 1942 година. В него се използва 4 изцяло нови за времето си принципи на действие. Двоичен цифров код, първообраза на RAM памет, с която може да се чете и записва многократно, логически схеми като елементи на програмите, електронни елементи за носители на данни. През 1941 година Атанасов показва проекта си на Джон Мокли, който проявява изключителен интерес към него. Малко след края на Втората световна война, през декември 1945 година, Мокли, заедно с Джон Проспър Екърт младши, патентоват ENIAC и сами се представят като създатели на първата автоматична електронна цифрова изчислителна машина. Джон Атанасов започва, но не успява да патентова своето изобретение. Причините са няколко – мобилизиране в армията и недооценка на значението на проекта от страна на ръководството на университета в Еймс и други. По-късно IBM изпада в тежко положение поради съществуващия патент на ENIAC, който тогава е смятан за първият компютър. Така през 1967 година с помощта на Honeywell съдът с Перри Ранд в опит да се прекратят патентите на ENIAC, твърдейки, че ABC бива изобретен по-рано. Джон Атанасов е извикан като свидетел по делото. След продължителен и тежък 6 годишен процес, Федералният съд на САЩ публикува своето решение на 19 октомври 1973 година. Установено е, че патентът на ENIAC е производно на ABC компютърът. Така, съдът категорично признава, че Джон Атанасов е де-факто бащата на компютър. Екърт и Мокли не са изобретили първи автоматичен електронен цифров компютър, а са извлекли основната идея за него от Джон Атанасов, гласи заключението на съда. Наред с двата си български ордена, Атанасов вече получил и най-голямото научно признание на България. През 1983 година е избран за чуждестранен член на БАН, а от 1988 година името на Атанасов кръжи и в космоса. Така е назован първият астероид, открит и изследван от българи и една американка в Националната астрономическа обсерватория Рожен. Най-голямото американско отличие през живота си Джон Атанасов получава през 1990 година от ръцете на президента Джордж Буш старши, националния медал за наука и технологии на САЩ. Международно признат и допринесъл изцяло за световната компютърна индустрия, ученият напуска този свят на 91 годишна възраст в Мериленд, САЩ през 1995 година. Неговите наследници и до днес посещават България в търсене на корените на своя дядо, изследват културата на нашия народ и чрез творчески проекти се стремят да информират обществото за делото и живота на Джон Атанасов. През 1997 година екип от инженери, ръководени от доктор Делуин Блум и Джон Густавсън от лабораторията на Еймс, намираща се в кампуса на Държавния университет на Айова, завършват работеща реплика на компютъра Атанасов Бери на цена тогава от $350,000. Днес репликата се намира на централно място в Музея на компютърната история в щата Калифорния, САЩ. В
В Антарктида върхът Атанасов Нунатак е наименован в негова чест през 2002 година. През 2003 е учредена българската награда Джон Атанасов, която се връчва ежегодно. През 2007 година, 4 октомври, е обявен за професионален празник на специалистите по компютърна техника, информационни технологии и автоматика в България. Тук е важно и да споменем за решителната роля на Тангра Танакър в изграждането на паметника и получената подкрепа от страна на наследниците на Джон Атанасов, които присъстват на откриването му. Фондацията първо осъществява контакт с тях, канят ги в България, за да помислят заедно върху идеята и реализацията на монумента на великия учен. Паметникът е открит на 4 октомври 2003 година по повод 100 годишнината от рождението на великия учен и изобретател. При създаването му е спазен принципът на дървовидната структура. В ореола е вграден кръст, а също така четирите посоки на света. В средата е разположен портретът на Джон Атанасов. Скулптурата пластика е изработен от бронз, висока 6 метра и тежи 3 тона. Дело е на скулптура Вълко Ценов и архитекта Стефан Минчев. Очевидно, българското ДНК поражда гении. И така, българин създаде компютъра. Приносът на Атанасов към развитието и потребата на компютъра промени изцяло обществото. Днешният свят щеше да изглежда доста по-различно без компютър и интернет. Факта, че самият той винаги изтъквал българския си произход и посещава страната няколко пъти, означава, че усеща България близка до себе си, както и пише в своето писмо. А ето и снимка с него и внучка му, която е с българска носия. Perhaps would never have had an intense feeling of Bulgaria as I have, except that I got involved with people who are interested in computers, which I had evolved in these United States. Dr. Sendoff finally induced me to go to Bulgaria, and I have been to Bulgaria twice, and I've seen a collection of 100 to 500 people who are said to be related to me. Благодарим ви, че бяхте с нас и до нови срещи!